3000 филма от 127 държави ще участват във второто издание на Golden Femme Film Festival. Каузата, зад която застава фестивалът, е срещу домашното насилие над жените и децата. Повече за фестивала ще ни каже сега художественият директор, режисьорът Ефемия Фарта. Добро утро! Добро утро! Добро утро. Първо искам да благодаря на телевизия България On Air за тази покана и за това, че Вие ни подкрепихте още на първото издание, на раждането на този фестивал и явно вашата подкрепа така ни е дала много положителен старт, за да се случи това, което в момента казахте. Второто издание. Точно вече. Така, второто издание. Ние мечтаехме да получим по-голямо филмово съдържание от повече държави и изведнъж се оказа, че както сме мечтали за дъжд и то се изсипа ниагарския водопад върху нас, което много ни радва. Защото в България и в София се събира световната филмова мисъл, както казахте, върху едни много важни теми, защото социалните теми са измеримостта за човечност в нашето общество. И това е прекрасно, че точно в София това се случва и този тон се задава за целия свят, защото нямате представа от всичките тези продуценти, сценаристи и режисьори. Ние получаваме и поздравителни адреси, в които всички говорят за София и за България. Какво стои зад тези 3000 филма от 127 държави? Това не е една-две държави, 127. Ние имаме различни категории, в които се изпраща кино. Това са документални филми, игрални, анимационни сериали, студентски филми, насочени към истории на хора с специални нужди. И поради тази причина имаме и късометражни филми. И по тази причина бройката е толкова голяма. И другото, което е интересно, че след първото издание, в което се видя как се провежда фестивала и реално, и виртуално, защото ние правим точно тази комбинация, която е много успешна, да имаме един реален фестивал, който да е с червен килим, с цялата тази пищност на представянето, с красивите туалети, но също и виртуално, така че всичките тези хора, които са изпратили своите аудиовизуални произведения, те реално присъстват по този начин също на фестивала. Предстои една церемония по награждаване на 10 юни. Разкажете ни малко повече да. За нея. На 10 юни, т.е. това е утре, точно в зала Роял на София Хотел Балкан, предстои церемонията по награждаване на филмите, които реално са оценени от нашето жури като наградени, макар че това беше много труден процес. Ние бихме искали да представим цялото това филмово съдържание и да го наградим, което е невъзможно, но то доведе до едно ново решение за представяне на филмово съдържание и по държави до края на годината. Тоест, ние няма да се ограничим само с едно излъчване в зала Люмьер на 11 юни, както беше обявено, но ще продължаваме да го правим и по райони, и в други градове, така че ще има и национално турне, за да може колкото е възможно повече от това богато филмово съдържание да бъде представено на българската и всъщност на световната публика. Чисто човешки, как се избира кой филм да спечели и какво стои пък зад вашата работа? Отново казвам, 3000 филма, 127 държави. Една сложна организация. Целият селекционен екип и журито са в едно наистина блаженно изтощение от огромната работа, която трябваше да се свърши, защото всички тези филми са изгледани, преценени са техните художествени качества, тяхното социално послание, тяхната човешка история. Защото това е най-важният момент, за да достигне едно послание, трябва да е силна човешката история, която е заложена вътре и това е най-важният фактор, който сме търсили. Това, което ни прави впечатление на нас е, че заставате зад важни за обществото каузи, домашното насилие над жените и децата и опазването на околната среда. Защо точно върху тези каузи се фокусирахте? Домашното насилие е един проблем, който е толкова огромен
че той не може да бъде казан, че съществува само в една определена държава, в една определена нация. Той засяга основната градивна клетка на обществото, семейството. Когато там има увреждане, това е много опасно и ние всички, и обществото, и творците, и всеки един трябва да се бори, за да бъде преодолян този проблем, защото увреждането на следващото поколение е увреждане изобщо на бъдещето на света. Затова заставаме за тази кауза. Екологията, разбира се, няма как смисъл, когато говорим за жената и за природата, те са метафори, които се съизмерват. Но аз ще ви разкажа и още един момент, който е нов и всъщност вие не го знаете. С председателя на Съюза на инвалидите в България взехме едно такова решение като меморандум, че с него ще представяме едни положителни практики, т.е. случаи на хора с увреждания, които успяват, да кажем, много повече от другите, които нямат този проблем. И същевременно сме разговаряли с представители на Нов български университет. Разбрахме, не спирате да творите и да работите, което е поздравление. Така че ви пожелаваме наистина пък да започнете стремглаво подготовката за следващата година и за фестивала. Така че виждаме, че добре се справяте. Браво! Благодарим ви много за този разговор.